театър в Пловдив. Известният виртуозен китарист ще представи групата си Blackmore Night тази вечер от 20 часа в зала 1 на Националния дворец културата и пред софийска публика. От тук, от България, той започва световното си турне за себе си, за групата, за проектите си, за рок-музиката. Ричи Blackmore разказа в специално интервю за нашето предаване пред Валери Маринов. Това е Хърбърт, моят нов приятел в музиката. Може би 5 години, но не бях се занимавал сериозно с нея до момента, когато не се появи Кендис. От колко време се занимаваш с нея? Свирим тази музика от около 3 години. За мен това е като облегчение. Облегчение от натиска на живота и всичко това, което е рок. Въпреки че ако поверите на наша репетиция, едва ли ще повярвате, че това е така. Това е форма на бягство от натиска на обществото. Разбира се, аз доста съм запленен в 15 век. Всичко тогава е било много по-просто. Не е имало критика, не е имало маркетинг, телевизия, MTV. Било е само музика и тя е била правена заради самата музика. Това значи 100% музика. Ние винаги сме искали да дойдем в България и, както съм казвал изпорано, обичам всички източни страни. Ние извличаме от тези държави техните фолк идеи, които опитваме да интерпретираме в нашата музика сега. Въпреки че свирим на електроинструменти. Това, което правим на сцената, е само наша интерпретация, нашия начин да кажем. Чуйте, тук нещо става и той е пред прага ви, той е тук в България. Не трябва през цялото време да гледате към американците. В Америка няма музика. Пак да кажа, това е само пакетиране, едно голямо опаковане. Франк Запа го е казал най-добре. Той каза, когато големия бизнес разбра, че има много пари в правенето на музиката, се включиха в играта. Това беше около 77-ма. Не, той каза, в музикална индустрия ударението пада върху индустрия. Няма нищо общо с музиката. Мисля, че се отказаха вече да ми нареждат да правя музика, която се продава. Моята музикална компания ми казваше, твой нов диск няма хитове. Ние казваме, ей какво, това е нашата музика. Помните ли последния път, когато някой е написал нещо като Пета симфония на Бетовен? Целият свят я знае, бедни и богати, няма значение. Днешната музика не е такава. След година няма да си спомните кои са Spice Girls. Така че забравяте хитовете. Хитът е пазарен феномен. Вечната мелодия е подарък. Първото нещо, което ми хрумва за Woodstock е кал. Не си пада много по Woodstock. Имах предвид. В тези дни имаше толкова много групи, които бяха свободни. Това беше и Дженис Джоплин, и Джими Хендрикс, но не и Woodstock. Мисля, че това също беше търговски продукт. Мои любимци бяха Маунтейн, Джими Хендрикс беше страшно добър, Вилан Лафач, американската група. Момчета, кой ще беше там? Прокъл Харм, Крим, Серик Клептън, Джеф Бек, Ярдбърдс, страхотни неща. Харесваш това време. То си отиде, но не е забравено. Тази музика е жива. Учители ли? Всъщност нямам учител. Повечето време сам съм се учил. Обикновено слушам записи на китаристи. Някои ми звучат скучно, някои са зле, други са толкова добри, че даже ме плашат. Така че аз слушам доста ренесансова музика през повечето време. Слушам много европейска ренесансова музика.
Кендис понякога пояснява, защото би искала да си пусне Аланис Морисет. I was going to say, I think also that when a musician first starts out, they get to know their instrument. Когато един музикант в началото на пътя си, той се интересува от разни неща, например, колко силно звучи инструмента му, колко бързо може да свири. С възрастта обаче ставаш по-зрял. Инструментът става част от теб. Познаваш го като стар приятел и го разбираш. Възхищавах се на Ричи по същата причина, за която се възхищават на Паганини. Неговата музика днес е много по-близка до музиката на Бах. Ричи има една нова песен, която се нарича Да влезеш в къщата на Бах. Тя е много по-близка до Бах, има неговата дълбочина. В по-ранния му период се възхищавах от неговия Паганини аспект. Не, не, рок-н-ролът винаги ще живее. Просто в момента аз съм в отпуска, а има и други неща в живота. Добрият рок-н-рол винаги ще го има. Блекмор каза, рокът винаги ще живее, но освен това той се прекланя пред българския фолклор, нещо, което аз не знаех до сега. Надявам се, че сме ви били полезни днес. Завършва нашата програма, завършват нашите 60 минути. Аз съм Катя Сунгарска, пожелавам ви хубав 28 юни, успешна седмица. Довиждане, до утре! Ще ходите ли на концерта на Ричи Блекмор утре? Да. Защо? Еми, интересно ми е да чуя музиката, която свири сега в момента. Ще ходим отвън само. Да, без билети. Но имате желание да го видите. А вие последният албум чували ли сте с Кендис Найт? Не, не съм, точно това ми е интересно. А според вас, вие какво очаквате? Каква промяна очаквате в музиката, която свири Ричи Блекмор сега? Чак голяма промяна не очаквам, смисъл той преди се обичаше да прави по-странни неща в музиката. Просто така съм, много оценявам, високо оценявам неговия талант, но той е много особена личност и ми е интересно всичко, каквото направи. Така, за вашите връзници, какво означава името Ричи Блекмор? И за мен, и за най-добрите китаристи, изобщо. Ами Ричи Блекмор е един от боговете на рока, основател на Deep Purple, на Rainbow. Това е просто много и не можем да го пропуснем, дошъл в България. Ако имате възможност да му зададете въпрос, какъв би бил той? Какъв би бил той? Защото аз до вечера ще взимам интервю от него и много ми е интересно. Един фен, какво би го попитал? Какво би го попитал един фен? Нищо не ми е било в момента, но... Нищо не ви ли е било интересно, бе? Помислете си, представете си, че го срещате и си казвате, ще взема да го питам, значи нещо, дето ме човърка цял живот. Би го питал дали няма да ми дойде на гост. Добре. Добре, а имате ли си нещо любимо от Purple или от Rainbow? Ами, солото в Дете на времето. Да, чален там. И да, това ми е любимото, Том, всъщност Тома влюби в рока. За първи път го слушах на времето още по радио Белград. Някакви средни вълни, много смущения, това това. И така, тогава се влюбих в рока. И Rainbow, инструменталите, песните. А вие на колко години сте? 30. Значи сте от поколението, което горе-долу е израснало с тази музика.
Благодаря ви много и ви желая утре приятна вечер. Аз му задавам въпроса, коя е основната разлика между музиката, която правих в City Purple и музиката, която правиш сега, в момента, с своята група. Много интересно е да започнеш, т.е. да дойдеш от най-шумната група в света, за да свириш с най-тихата група в момента. Аз обичам крайностите. За мен е голямо предизвикателство. Така много направи неспокоен да свири акустично. Защото това е едно да излезеш гол на сцената. Ако видиш някого гол, не винаги е най-доброто. Така, значи и той тук обяснява какво чувство, когато свири акустично. Че зад него няма силен усилвател, който да го така да му помага. Това изисква много повече мисъл и много повече уиски. Така, тук аз го питам, че ми изглежда много щастлив. Звучи като много щастлив човек, това истина ли? Той казва не. Щастието е нещо преходно и твърде заблуждава. Някой от нас успява да се преструва по-добре от другите, но ми се струва, че някъде дълбоко в себе си всички ни изпитваме голяма меланхолия. Аз не мога да помогна, оглеждам се около себе си и виждам, че хората, които се усмихват обикновено в нашия бизнес, са музикалните менеджери, които получават много пари от артистите. Затова щастието за мен е много подозрителна дума. Аз съм доволен. А сега питам Кендис Найт, страхувала ли се от него, когато го е видяла за първи път? Съвсем първи път, да. Ние сме с него от 10 години и се познаваме много добре. А разбира се, че се боях. Аз го видях по бельо, когато беше на репетиция на сцената с Purple. Тук той обяснява, че не било точно така. Срещнах Ричи на футболното игрище. Аз работех в радиостанция. Той играеше в противниковия футболен отбор срещу моята радиостанция. Българите имат много добри играчи, добавя той. Може би най-добрите в света. Е, какъв комплимент за нас. Ти ме прекъсваш, той казва, продължавай напред. Така, след матча отидох при него за автограф. Така, след много хора, поисках си автограф, той се подписа. И аз казах, извинете, господин Блекмор, имате ли нещо против така да го напишете за Кенди? Той ме погледна. О, вие сте много красиво момиче. Тя тук се обясня, какво точно ми е казал. Така, аз взех автографа. И си тръгнах. Той изпрати трима от своите хора да ме намерят и да ме покани на среща след това на бара. И останахме цяла нощ. Говорихме си, пихме, той добавя тук и се справихме, но тя много се зачерви при тази дума. Каза, че продължи да пият и да си говорят. Така, сега един въпрос към групата. Лесно ли е да се работи с Ричи Блекмор? Много, това е предизвикателство. Да.
Барабани, да. Така беше най-кратък. Не е лесно. Но той казва, че всички хубави неща не стават лесно. Така доста симпатични хора бяха неговите музиканти. Сега... Той толкова много речи, тя обяснява, той толкова много преживява музиката, дава 100% от себе си. Всичко, което има в себе си. И би желал всеки един, който работи с него, да дава 100% от себе си. И ако той не го прави вече, тогава има проблеми. Всички са щастливи, когато работят заедно. Сега питам Ричи Блекмор, коя е неговата любима песен? Той има пита да назова албум или група. И аз казвам обиква. И сега той мисли дълбоко и започва да свири любимата си песен. По-късно Кендис Най се опита да изпее, но нещо не се отдаде. Това е Perfect Stranger, както се оказа, аз бях доста изненадана от неговия прибор. Така, сега следващия въпрос. Защо, тук я питам, защо ще направили кавър на песента на Rednecks, Wish You Were Here? Защото аз също пея и когато чух ангелския глас на Кендис Най, така много бях изненадана. Освен това, вашият аранжимент е перфектен. Сега тук те ме канят да пея с тях. Wish you were here, me or my countryman, wish you were here. Wish you were here, don't you know, Tony is getting colder, and I miss you like hell. Така, трябва, той казва, трябва да седаш мечтите си, това би оказал на него Франк Синатър. Защото в този объркан свят без мечти е трудно. Сега аз виждам, че България преживява много труден период и се надявам скоро да го преодолее. Искаме да видим България точно такава, каквато е Америка. Всички да имат добра работа. Понякога видим как виждаме как хората живеят тук, това е много неприятно. Бихме желали всички да живеят еднакво добре навсякъде. Аз събира всичко навътре, аз казвам и по-натам от навътре, аз всичко вада от себе си. Са един и същи. Един изключително затворен кръг от
големи приятели, които, за съжаление, много би ми се искало да излезат от формата на местното. Този град има такива дадености да бъде световен център, просто ние ги изпускаме според мен. Този град трябва малко повече да излезе от тези рамки, които сам си служи. Едни лъскави рамки. Няма такова нещо. Кавалентното свърши. Няма... много материалистично е това да правим картини за продан. Трябва да се прави изкуство без рамки. Трябва да се провокира всеки поглед човешки. В името на едно друго нещо. За да почнем да се задаваме въпрос, наистина, че не може да се консумира духа. Абсурдно е. Зато Европейския месец е нещо изключително за мен. Просто той не е онова, което беше в Лозе. Така да. Italian fans of Deep Purple and Rainbow guitar legend Ritchie Blackmore will get a chance to see his latest incarnation, Blackmore's Night, in the weeks ahead. Along with vocalist Candice Knight, they're taking their brand of Renaissance rock on the road. Look out for an exclusive performance from the band on an upcoming edition of World Beat. For more news and features, check out our website at cnn.com/worldbeat. I'm Neil Curry, and that's The Beat. Clock to another age. The Middle Ages, to be precise. Ritchie Blackmore and Candice Knight have been featuring medieval music with their band Blackmore's Night. They'll be featured on World Beat next year, but gave us their own seasonal message to round up our Christmas box. Ding dong merrily on high, the Christmas bells are ringing. Ding dong joyously reply, the angels all singing. Is now two decades later.